Приятно ми се запознаем. Аз се казвам Никола Димов и така малко като закачка на този фестивал под заглавието му е Общуване от сърце, занаят за всеки ден, с идеята, че това е нещо, което правим непрестанно, ежедневно, пътуването един с друг, с средата, света, природата и така надявам се и със себе си е нещо, което да правим ежедневно и дори ежеминутно, тъй като пък тялото, психиката, знаците имат непрестанни сигнали към нас, които ни дават информация. Емоциите и телесните усещания ще разгледаме като знаци, които дават информация към нас и как може да ги свържем с нашите потребности. Това, за което ще ви разкажа днес, е ненасилствената комуникация. Има ли някой от вас, който е чувал за това до момента? Добре, всъщност, да, повече от половината, почти всички сте или чели, или малко чували за нея. Съвсем накратко, защо ще ви говоря за това аз. Може би 10 години се занимавам с нея. Първите години така по-скоро да я изследвам от любопитство, как работи, какво означава, какво стои за всички тези неща, които звучат много добре, но пък са много трудни, може би някои от тях приложими на практика. Особено с началното ми схващане, че трябва да бъде по правилен начин. И както Маршал Розенберг, създателя на метода, пише. Така в последствие се промени начинът, по който гледам на този метод. И последните 5 години всъщност така каня в България много международни лектори, работи лично с създателя, изграждам общност от и треньори, и практикуващи този метод. И може би до няколко месеца предстои да се присъединя към тази глобална мрежа от международно сертифицирани обучители, за която в България до момента нямаме такъв и това така ще отвори още много ННК инициативи за нашата ширина и въобще Източна Европа, в която имаме няколко обучителя само. Но това така ме вълнува и лично, последствие и професионално, в момента и като мисия да се разраства и повече хора да чуват за него и да им стане интересно. По-рано се вдъхнових много от разговора за почвите и много така метафорично се вдъхнових, защото конкретно много нови неща чух и много малко познание имам по тази тема, но се замислих как почвата е много такъв силен символ за това и за общуването и за това, за което си говорим. Все едно почвата ми вътре в мен какво произвежда или от какво засявам в тая почва като символ. Много ме така ангажира и се замислих. Чакала символизира тази част от нас, която дали поради малко ресурс, който имам в момента, дали поради откъснатост от мен самия, дали поради много голямо напрежение, избирам да общувам по този начин и по този начин да бъда свързан с себе си. След малко ще дадем малко повече детайли на това какво имам предвид. Преди това ми се иска да видим голямата картина. В нея съществува и жирафа. За него какво знаете? Много лошо адаптивно животно. Лошо адаптивно. Малките им падат от няколко метра височина и я оцелеят, тя не. Това не е еволюция. Научавам няколко неща и аз. Какво друго знаете за него? Така, най-високото животно. Уникална перспектива. Вижда от високо. Какво за климата? Не е в нашите ширини. Не е в нашите ширини, да. Опитваме се да го вкараме за сега. Да. Предстои да видим какво ще се случи. Да, едно от нещата, които използваме от жирафа е зрението, начина по който вижда нещата, има силата да наблюдава това, което се случва. Другото нещо за жирафа е, за да може да изпомпва кръв през този дълъг врат, има много силно и голямо сърце, което трябва да изпомпа тази кръв през дългият врат, за да подхранва всъщност цялото му функциониране. Това е символа на връзката с това, което е живо в мен, моите чувства и нужди. И другото нещо важно за жирафа е, че е животното с най-дългите крака, което става символ на тази цялостност. Мога да видя и да наблюдавам това, което се случва, във връзка съм с моите чувства и нужди, т.е. какво мъдростта в мен, интуицията или важното, значимото, моите ценности, можем да го наречем още, и мога да направя стъпки базирано на тези нужди. Това е целият символ на жирафа в ненасилствената комуникация. Да правя избори
да общувам, да се свързвам през потребностите и през тяхната сила. Искам ми се през няколко примера сега, ако се съгласите, че това ще ви е интересно, да разгледаме всъщност какво практически така означава тези две неща в ежедневното ни общуване, дали със себе си или с някой друг, и всъщност по какъв начин те си помагат, а не се бият един друг. По-рано започнах с това за почвата, което ми хрумна, също от коя почва идват думите, които аз изказвам, от какво вътрешно състояние или нагласа. И много от въобще по нашите ширини, чакалски, мисля, че може да се съгласите, че сме свикнали медии, част от нашето образование, възпитание, култура на улицата. Основен начин на общуване е през някаква форма на осъждане или етикетиране. Кое какво е, кое е добро, кое е лошо, кое е правилно, кое е грешно, кой какъв е, достатъчно висок, нисък, много твърде млад, твърде възрастен. Има едно такова окачествяване, което много помага. Нали? То е основна функция на мозъка да се ориентира във цялата тая информация. Трябва да сложа етикетчета на нещата, защото това ми помага да имам малко повече яснота. Също така да мога да знам от кое искам да се отдалеча и към кое искам да се приближа. Тоест това не искаме да го окачествим като безкрайно вредно, то само по себе си ни е свършило изключително много работа и ни върши. Цялата тая комплексност да я сведем до един етикет е нещо, което прави нещата много по-лесни. Това е много лесно да кажа, нали? Имам една колежка, много е мързелива. Или детето ми изобщо не полага усилия по математика. Само си стои и си играе на игричките. Или партньора ми никога няма да направи хубав жест. Тоест, има и такива форми на езика, които са свързани с етикет или окачествяване, какво е даденото нещо, или генерализиране, които свързваме основно с този чакалски език, така да го наречем. Това на ниво език сякаш лесно може да го разберем. Да, има едни форми на езика, които сякаш ако ги избегнам, дали няма да имам повече свързване. Не е толкова просто, защото не е просто това самия плод. Ако кажем, че думата е плода вече, който излиза и той може да се консумира под някаква форма, да, той може да създаде объркване или откъснатост между мен и теб, но основата е всъщност почвата от какво съзнание аз изхождам, за да общувам със себе си и другия. Ще направим една крачка натам сега. Нещо, което създателя на метода Маршал Розенберг ви споделих, че се казва споделя, е, че нашите осъждания, етикетите, които използваме, са трагичен начин да удовлетворим наши потребности. И това е много ключово за ненасилствената комуникация, която всъщност не ни казва спри да осъждаш и да етикетираш и трябва да стигнеш до това извисение на съзнанието, в което никога да не си помислиш нищо лошо за някого или дори да изкорениш тези модели. Напротив, нали, съвсем не казва това. Тя казва, има много заряд в нашите чакали и те са много голям пряк път към нашите потребности. В момента, в който осъдя някой, всъщност има една потребност в мен, която чака да бъде чута. И разполагайки с тези пътища към моите потребности, всъщност моите осъждания или начина, по който наричам другите, им се сърдя или ги окачествявам, мога да обърна едно огледало просто и да видя какво всъщност важно стои за мен. И чувайки го, така буквално пускам напрежението, което се събира. Например, така някой от вас може да каже, не е ли твърде младо е това момче да говори за тези неща така философски. Нали? Може да кажем това веднага някакво окачествяване, твърде младо. Т.е. трябва да си достатъчно на някаква възраст, за да можеш да говориш за дадени неща. И какво имам предвид? Как би го чул чакала това нещо? Ако мине през ума, например. Практически всяко мое осъждане или етикет е израз на моя потребност. Ако наричам някой твърде млад да прави нещо, може би имам нужда да имам смисъл в момента във времето, което аз прекарам, или ресурса, който съм отделил да остана екстра час и половина, два.
Може би имам нужда от доверие, че това, което чувам и в момента ангажира съзнанието, времето, тялото ми да съм някъде, стои зад него някаква компетентност или професионализъм. И това цялото нещо допринася, за да има смисъл въобще, че стоя и не съм да пия бира, вино или чай, или сок, или просто да се разхождам някъде с приятели. Аз съм в място с изкуствена светлина, лош звук и вече съм стоял примерно цял ден. Тоест искам да усещам някакъв смисъл, че правя това нещо. Няма верен отговор какво стои зад някакво осъждане. Това е процес, да разбера за мен самия. Ако 3 души тук си мислят много лоша зала, това отново е етикет на тази зала, наричаме лоша. Други могат да си мислят много хубава зала, но дори да е една и съща мисълта, потребността, която ще стои отдолу, е различна за хората. Няма речник на потребностите. Ако си мислиш, че е лоша залата, значи еди си коя е потребността. Напротив, за ваше, например, много лоша зала. Днеска бях на една конференция, много лоша зала. Това е. Какво обаче стои, за да мозъка ми да формира тая мисъл, много лоша зала? Всъщност, жирафа ще каже първо наблюдението. Бяхме в една зала, в която нямаше достъп на естествена светлина. Това е нещо фактически вярно. Така? Не е нещо как аз го наричам. Няма естествена светлина тук. Таваните бяха почти мен по 3, много високи, което правеше звука постоянно навсякъде, така да се блъска, да има едно ехо, което изморих се. Това е, това виждам и слизайки вече към чувствата и нуждите, изморен съм. Просто съм в момента изморен от това. И очите ми малко, и мозъка ми, и фокуса, разсеян съм също от това нещо. Чувствата в ненасилствената комуникация ги наричаме сигнали, като някаква такава табела към какво? Към нашите нужди. Един по-приложен модел на обяснение за чувствата, не научния, на Маршал Розенберг, е, че чувствата идват, чувствам нещо, емоциите, чувствата, телесните усещания индикират, че има потребност в мен, която е удовлетворена или не е удовлетворена. И това е тяхната функция, като вестители, като вестоносци. Искам да ти кажа, има нещо много важно в теб, универсална потребност, която иска да бъде посрещната. Дали през внимание, дали през осъзнаване, дали през някакво действие да направя към нея. Тя просто има нужда да бъде на първо място зачетена. И след това вече да направя нещо, да постоя с нея и така нататък. Вече много стратегии и възможности има. Започнахме примера, изморен съм в момента и разсеян в тази зала. И кои може да са потребностите, за един... какво може да е? Така малко... Въздуха е основна потребност. Може да е... Имам почивка, от покой, от възстановяване, да си легна една форма, която удовлетворявам тая потребност от почивка. Просто си дам време за мен, защото и с хора съм бил цял ден също. Пък тая потребност, време за мен почва да става все по-канеща към удовлетворяване, защото съм бил с другия, да кажем, много си ценя това време с мен. И вижте колко много неща. Въздух, светлина, движение, отпускане, възстановяване, почивка и така нататък. Много потребности започват и то е толкова динамично вътре. Този свят на потребностите е много динамичен. Непрестанно нещо се движи, нещо иска да ме информира мен и моите системи за това какво се случва. И за това моите осъждания са пряк път към моите потребности, защото те много бързо идват и мозъка бързо ги продуцира и най-бързо мога да ги хващам. С много тренинг мога да разбирам по-финно усещанията на тялото си, емоцията, която изпитвам в момента, към какво ме води, но тези неща бързо се чуват. Бързо се чуват в обществото ни, бързо се чуват навсякъде около нас, но бързо се чуват и в главата ми, защото мога да го хвана. Много лоша зала. И това обаче може да остане там. Просто лоша зала, да го разкажа по телефона, като пътувам към автобуса, да го разкажа вкъщи, като се прибера, да го разкажа и утре, да го разкажа и други ден и да зацикля на този трагичен опит да удовлетворява моите потребности. И то е трагично, защото аз ще го разкажа 10 пъти и нищо от това. Ще изхъбя много енергия и ще изпусна момента на това свързване, че
все тая каква е залата. Но в мен излиза тая мисъл, лоша зала. Нека да видя какво всъщност значимо за мен стои. И през това аз почвам да опознавам малко повече света на вътрешния свят на моите потребности. Кое е времето за мен, което ме поддържа по-жизнен и цял? Кое е така, колко движение искам да имам, когато съм така статичен и стоя на един стол? Или връзката през тези потребности ще мотивира друг вид решения, може би. Тук и сега на първо място, защото ще отида и ще си легна. Или след време, след 2, след 3 дни, когато съм в подобна ситуация, имам някакво повече познание и повече свързване с мен самия. Това част не е също много подходящ да говоря, защото съм чувал от хора, Никола, като говориш, просто заспивам. Гласът ти е много, как да го кажем сега като етикет, гласът ти е много успиващ. Ето вижте, още едно нещо. И сега тук веднага жирафа, как го чува това нещо? Гласа ми може да е всякакъв. За един е интересен, за други е успиващ, за трети е терапевтичен, за четвърти е скучен. Хиляди етикети за един глас. За всеки един от тях стои нещо важно, което стои в мен и ме кани аз самия да си го чуя. Отвъд каквото и да е във външния свят. И за някой това ще имам нужда от динамика, от разнообразие, от енергия, от така някаква жизненост. За друг ще не просто съм толкова изморен, че ако ще и метал да пуснем в момента, мога да си заспа и на него и да си се така да се отпусна. Та всяко едно от тези неща е път, в който да разбера какво важно нещо за мен в момента се случва, което иска да бъде видяно и удовлетворено. Например, гнева е така самопораждаща се, т.е. аз мога, всяка една емоция като цяло трае няколко секунди, за да даде някаква информация. Но по начина, по който аз я посрещам или ресурса, който имам в момента, аз мога аз си го представям като едно изкуствено дишане. Тя има няколко секунди, иска да даде информация, емоцията съответно, да мотивира някакво действие, да я свържа с нещо, да й придам психичен смисъл. Но по начина, по който аз съм изградил модели и навици на мислене и на биване с моя вътрешен свят, мога някои емоции много дълго, като на изкуствено дишане, да ги удължа и те да живеят 3 часа, ден, 2, цяла седмица съм гневен. То няма такова нещо, то е почти невъзможно, но е съвсем възможно, когато толкова добре съм инсталирал програмата на мислене трябва, която е така буквално някой път, дето се казва, съм ходил специално на обучения за това. Учил съм така да поискарам шестици на тая програма трябва. И тая програма трябва всъщност много добре се справя с това да държи гнева жив. Много повече, отколкото той изобщо иска да бъде жив. Той си е така добър човек, който иска да индикира за нещо важно за нас и нито иска да ни тормози този гнев, нито иска нещо да ни прави от нас. Но момента, в който остана в това, трябваше да изберем друга зала. Ето. Толкова пъти го натякна това, аз изобщо не съм си мислила за залата, сега това не, аз просто така носи ми малко повече на мен автентичност и заряд, така нещо от контекста да вземам. Не е такива готови примери, затова повтарям едно и също сега с залата. Но ето, примерно съм в екип с хората и сме имали някакво обсъждане, каква зала да бъде тази или онази, ама или си какво. И после трябваше друга или трябваше тя по-рано да направи проучването на залите и така щяхме да имаме време да вземем по-добро решение. И въобще самото мислене какво трябва другия, ако беше, щеше, трябваше, това толкова много завихря и зацикля и установява този цикъл на гнева, защото аз изкарвам нещо навън, което някой друг е направил нещо неправилно, грешно. Аз казвам какво трябва да бъде. То е извън мен, аз няма какво да направя, т.е. отказвам се от целия си избор и въобще е възможност нещо да разбера, защото другия не е направил нещо. Той е в миналото и аз сам се вкарвам в една ситуация, която е изключително безизходна, защото това се е случило, нямам нищо общо с нея и съм в това трябваше, еди си какво, еди си какъв е той, еди си каква е тя. И това може да продължи много дълго време, буквално може да продължи някакъв път години, само като се сетя за някаква ситуация или човек. Той гняв да е като буквално затъгъл и да е готов, идвам.
Затова пък гнева може да е много силен, защото за всяко едно такова трябваше или си какво, стои отново в същия този принцип. Стои много важна потребност за мен самия, която аз искам да разбера за себе си и да усетя. Когато бъде използван за това, иначе може да бъде двигател и на зацикляне надолу, така. Двигател, защото има много сила, но едно действие на дай да се закопая, защото имам толкова... Пак е действие, точно така, да. Действие да вървя в кръг и действие да се закопая, защото има много енергия, да. Въпросът е как този двигател да го използвам, нали, в посоката, на която аз искам да ми носи повече свързване с мен и другия. Това е основната идея на ненасилствената комуникация. Какво намерение стои за тези всичките модели и техники, стои намерението да имам повече свързване с мен и другия. Това е в едно изречение защо стоят всички тези концепции или защо да разбирам потребности зад гнева си, например, за да имам свързване с мен и другия. Имаме така, аз много харесвам този израз да отпразнувам чакала си. Това е първата стъпка, нали, преди да започна да се... Да отпразнувам чакала си, нали, става каквото се става, но да осъзнато да чуя в момента осъжданията си, не да... защото много пъти хората, започвайки да практикуват в обученията и в групите, които водя, почвайки да бъдат осъзнати повече за чакала си, това нараства един страх от него и едно такова, маля, аз колко много осъждам живота си всъщност и защо съм толкова ужасен човек. И това всъщност е просто нещото, което по навик аз съм свикнал така или иначе много да правя. Го правя като осъзная, че това се случва и това не ми носи много всъщност свързването. Първата стъпка е да отпразнувам този чакал, да си дам сметка, да, в момента наричам този човек еди си как, или тая ситуация по еди си какъв начин, да, еди си какво се случва. Да му дам пространство на това нещо, да го чуя или да го запиша. Или аз обичам да го разказвам, да си разходя чакала с някой близък, който знам, че няма да се съюзи с мен срещу третия човек, а просто ще присъства на тази разходка на моя чакал. И след това идва съзнателния избор, дай да видя какво стои сега. Защо така е неспокойно това куче? Защо така ръмжи? Какво се случва? И тук ми идват уменията на жирафа, които ми помагат за това да опитомя, да нахраня или да му дам на този чакал това, което има нужда, за да стигна до сърцето, да видя коя е потребността. Много пъти това ще завърши процеса вътрешно. Няма да има нужда да правя нещо. Много пъти има нужда на това да кажа, всъщност не, ти си голям идиот, ами това ти си голям идиот, след като съм си направил процеса, свързан с моя чакал, да видя коя потребност стои, кое е важното за мен, което аз искам да реализирам между мен и теб в нашите отношения или в нашето партньорство или в нашето съседство, каквото и да е. Има потребност, която аз искам да живея и да е удовлетворена, когато сме заедно. Когато аз стигна до това пространство, това е много по-ключово от какви думи ще използвам. Това е почвата именно. Аз съм стигнал до това пространство на връзка с моята потребност и думите ще дойдат от това пространство. В тая връзка ненасилствената комуникация има, как да кажа, един риск да бъде схваната и като формула на това как да се изказвам, но ако тази аналогия прави някакъв смисъл, формулата на изказване е ценно на една умряла почва да сложиш едно така много добре, красиво, така пораснало дърво. Нали, какво ще се случи с него след известно време, ако не е в почва или в това съзнание с намерение за свързване, то ще умре. В тая връзка, нали, просто думите или перфектната формулировка, която няма осъждане в тях и етикети, е изцяло перфектно моето наблюдение, чувство, нужда и молба към другия. Не е техника за манипулация, в която кажи тези 4 неща и ще получиш което искаш, а е път и покана в това как да стигна до това пространство и тук, което поемам отговорност за моите нужди, мога да присъствам с тях и да ги видя с емоцията, която те носят. И бивайки там, думите те идват ненасилствено, много естествено, когато съм тук. Не е задължително да спазвам някаква формулировка. Нещо, което ми се искаше, започвайки тая тема за емоциите, да добавя и след това ще видим дали искате да обсъдим още нещо. Друг голям така навик, който често чувам и мисля, че присъства в нашето общество и не само,
е обвързването на моите чувства с другия като причинител. Какво имам предвид с това? Дразниш ме. Или заради тебе сега съм тъжен. Или чувствам се изоставен. Той е основен източник на насилие, всъщност, е вярването, че другия е причинител на моята болка, на моите проблеми и следователно, съзнателно или несъзнателно, следва да бъде наказан. Чувам много пъти да използват думи, които те не са чувства, те са как аз тайно всъщност интерпретирам твоето поведение или как те обвинявам за нещо, което ти правиш, като чувствам се обвинен. Чувствам се пренебрегнат, чувствам се изоставен, казваме, чувствам се... всички тези неща, ако може да хванете някаква нишка между тях, изоставен, пренебрегнат, обвинен, са всъщност думи, които разказват история. И зад нея стои ти ме обвиняваш, ти ме изоставяш, ти правиш нещо, което аз наричам пренебрегване. И това е само началото обаче на историята. Аз обаче много често мога отново да зацикля и да остана там. На това излъган. Излъган отново е нещо се случва, което аз наричам лъжа. И тайно ти казвам, че ти правиш нещо грешно. Но това изобщо не е моето чувство. И е просто една броня на това, в което аз всъщност изобщо не съм свързан с моите чувства и потребности в този момент. Аз съм в историята на това какво нередно спрямо мен се случва в момента. И това нередно аз наричам лъжа или пренебрегване или изоставяне. И това може да е някакво конкретно действие в реалността, да. Но не е моето чувство. Ако си мисля, че съм изоставен, може би се чувствам самотен. Може би се чувствам тъжен, огорчен. Това са чувствата. Мога да имам телесно усещане на свиване. Изтръпват ми или са ми студени крайниците. Това се усеща и е чувство. Другото е мисъл и концепция. В тази връзка отворихме темата за ненасилствената комуникация в тази посока, която също ни е път за свързване. Да почна да чувствам това тяло и да мога да имам отношения с него и с емоциите. Това само по себе си е целебно, без да е терапевтична модалност това и да е терапевтична сесия, когато работим с ненасилствена комуникация. То е лечебното, не е да поправя нещо грешно, а да възстановя естествения поток на комуникация, който в някакви моменти и с някакви части аз губя със себе си. Или се отказвам с едни с цел оцеляване, или други са запушени, или трети, за да е щастлива майка ми, да кажем, няма да бъда еди си какъв. Да, всички тези неща почвам плавно да възстановявам връзката си с тях, с тези части. И този съзнанието на жирафа ми помага като практически модел да правя повече свързване с тялото, с емоциите и потребностите за тях да ги посрещам по адаптивни начини. Това е. Тук отново не говорим, че това е магия, че говорейки всъщност за чувствата и нуждите, задължително ще получа разбиране и свързване с другия. Но основната идея е, че тук аз всъщност съм свършил голяма част от работата и знам, че моите чувства сочат към моите потребности. Те не сочат към другия, който е причинител на тях. Аз съм раздразнен и несигурен в момента, защото моя потребност говори с мен. Това е стимул, че някой обикаля тук, свалят се картини, примерно, докато продължава лекция. Това е външен стимул, той не ми причинява нищо. Но мои потребности в момента, вътрешния ми свят, среща този външен стимул и това събужда вече чувствата и аз имам нужда да се погрижа за някакви потребности. И комуникирам го по този начин, аз всъщност съм цял в това, кое е важно за мен, как се чувствам, без ти да си виновна. И аз дори в думите ми, нали, то не звуча, бе, ти всъщност си виновна и правиш нещо грешно. Бивайки свършил тая работа, бивайки в това съзнание в себе си, ти всъщност ще се отвориш в общия случай да чуеш повече. Нали, какво става за тебе, Никола, какво ти е важно, нали? В момента как си имаше нужда от нещо. Ще искаш да се свържем или да допринесеш по някакъв начин, защото имаш ресурс, примерно, и Абела, искаш да те черпя една бира, примерно, сега. Това как ще е, примерно. И аз ще кажа, да, супер, искам да разпусна, примерно. Измислям си. Има ли логика този пример? Да, добре. Искате ли тук да затворим? Да.
Ами тя е много така вглъбяваща за мен също и също бих, като другите до сега представящи, да говоря за нея много часове. Да. Ако искате, точка запетая се нарича организацията, в която работя. Там качваме много материали със свободен достъп в YouTube, в Instagram, в Facebook. Може да проследите, ако искате повече материали. А също провеждаме обучения, които са преживелищни, точно за вглъбяване и втелесяване на тези неща, не точно в формат лекция и дискусия.